И здравейте хора, в днешния шорт ще ви показвам как играя Fortnite. Ама сега не мога, защото ми се апдейтва Fortnite. И аз съм печеля World Cup, само че бяхме дуо с един приятел дуо и там той спечели кирката, аз само медал. И в днешното видео ще ви покажа как игра Fortnite. Виждаме се. Виждаме се след 46 секунди. Минути, де. Хора, знаете ли, че брат ми е с щупен крак? Не с щупено ухо, де. И само с едното ухо чува, с другото